Здравейте, уважаеми ученици! Вие сте с 19-ти урок от поредицата матурата на Фокус. С мен, Русица Игнатова, учител в 18-то средно училище Уилям Гладстон в град София. Днес ще разгледаме две стихотворения, които са много въздействащи и са представителни за символизма, но не са от най-известните текстове от Яворов. Това са «Маска» и «Сенки». Това ще бъде предизвикателството пред нас в този час. По български язик ще припомним правила, свързани с писането на И и И кратко. Първият текст, който е на фокус, е стихотворението Сенки. Преди да го анализираме, ще се върнем за кратко на антологичната книга на Яворов. Подир Сенките на облаците. Прави впечатление, че Сенките като ключов образ присъстват и в заглавието на стихосбирката, за това нека разсъждаваме към какъв смисъл отправят. Защо Яворов ги е приел като обобщаващ символ за лириката си? Сенките са универсален символ, който ясно разкрива посланията си. Те насочват към тъмнина, но отражението се проявява само ако има светлина. Оттам и връзката с двойственото, с неуловимото, което е така типично за Яворов те са и нематериални, мимолетни, както е неуловим смисълът на съществуването, както е непостижимо щастието в любовта. Сянката на човека се свързва и с човешката душа. Още древните гърци си представят отвъния свят на смъртта, като населен със сенки. Според психологията на Юнг пък, сянката е това, което отказваме да разберем и да приемем у нас самите. Но то съществува като част от личността ни. Ако успеем да го овладеем и ориентираме в положителна посока, ще постигнем хармония. В хода на урока, сами ще откриете как да интерпретирате смисъла на символа на сенките. Преди това, да си припомним някои факти за стихотворението. То е публикувано за първи път в списание Мисъл. Надявам се да не забравяте това важно списание за българския модернизъм. Годината е 1906. -та. Това е шесто стихотворение в цикъла Дневник. Заглавието на цикъла отправя към автобиографичното, споделеното със самия себе си в пределна откровеност, а в съседство с стихотворенията на саме и въздишка. Като и трите насочват към тайните купнежи, към скритото от другите. По-късно Сенки става част от безсъници където се вписва органично в целия цикъл. Сенките се появяват в безсънните нощи на нашето неспокойно съществуване, в което чувствата са най-силни. Универсалността на ситуацията е вношена чрез множественото число в заглавието. Тук не е оказано, че сенките са две. Това става ясно след това в текста. Времето е типично за символистите. На тъмна нощ часът. А пространството е градът и неговите улици с осветени прозорци, зад които се разиграва своеобразният театър на сенките от безсънните обитатели. А лирическият говорител поглежда и коментира това, което прозира зад завесите. Зад осветения прозорец, в който е вгледан лирическият говорител, са само двама души мъж и жена. Можете да видите как ги е представила Йоанна Сахатчиева от Уилям Гладстон. Те хвърлят своите отражения върху бялата завеса. Така тя се превръща в екран, на който може да се видят техните силуети. Но не можем да чуем думите им. Сякаш гледаме театър на сенките, в който всичко е схематично и максимално ясно. Произходът на театъра на сенките се отнася към най-дълбока древност. Според една от теориите е възникнал, когато пещерният човек е виждал сенките, които се отразяват от огъня. Голяма популярност театърът на сенките е имал в Азия и в Близкия изток. Също и в Гърция. Но коя е родината му е спорно. Най-простият вариант е театърът на ръцете, чрез които могат да се покажат различни символи. Но обикновено се използват марионетки зад бял екран, чието сенки се виждат от другата страна. На екран от публиката. За съжаление, въпреки че и до ден днешен е нетрадиционен театър за някои народи, това древно изкуство за други е на път да изчезне. Затова Световната организация ЮНЕСКО през 2018 година включва театъра на сенките в списъка с културни дейности, които имат нужда от опазване и съхранение. В този театър фигурите символизират дълбоките истини за нещата. И това го прави толкова завладяваш така и в текста на Яворов. Въздействието върху читателя, когато разпознава чувствата, които изразяват отразените фигури, е много силно. Освен това, зад бялото платно не са марионетки, а хора, което засилва усещането, че на Яве излиза цялата истина за същностното човешкия живот. Истината е непреодолимата самота на човека. Основните мотиви в стихотворението са свързани с невъзможната близост, която е болезнен копнеж, защото човек не може да преодолее границата, която го разделя с другия. И сякаш тук проблемът не е образно казано в това, че мъжете са от Марс, а жените от Венера. Напротив, тук и двамата, и мъжът, и жената, сякаш са в абсолютно огледална ситуация без разлика в начина по който чувстват. Еднакво неудовлетворени, страдащи, неспособни да овладеят сянката си и да постигнат хармония. Когато смислите текста, имайте предвид и композицията на стихотворението. Той е от три строфи. Основните образи в първата строфа са мъжът и жената, представени като сенки. Те са самотни, Изпълнени жажда за любов и в притома едновременно. Какво означава думата притома? Прималялост, безсилие. Във втората строфа, сенките се приближават една към друга. Мъчително глава се към глава навежда. Опитват се да чуят другия, протягат ръцете си. Но всички тези жестове само засилват драматизма, като показват огромното желание, което е неосъществимо. Те не се чуват, не се докосват. В третата строфа невъзможната близост е вношена чрез градация. Шепотът става крясък. Тъмнината пронизваща светлина. Желанието силна жажда. В края на стихотворението, разколебаното може би преминава в пълна увереност на лирическия говорител, че сенките, т.е. мъжът и жената, ще останат сами и няма да се чуят ни ще се досегнат. Говорихме за характерното за сенките, но да не забравим и другия участник, третия участник в театъра на живота. Това е лирическия говорител. От самото начало той не е само зрител, а и тълковател на това, което вижда. В край на стихотворението, въздействието на фигурите зад бялата завеса го карат така да изживее всичко, което наблюдава, че театърът да се разиграе и в собствената му душа. На завесата сякаш стават ясни дълбоките истини за собствения му живот – това е скритото въздействие на стихотворението, което ни прави съпричастни на начина, по който изкуството осветява тъмните кътчета на нашата душа и прави сенките в нея видими и осъзнати. От своеобразния театър на сенките ще преминем към художественото пространство на един много и пищен карнавал, в който има маски, които се свалят, провокация, смях и болка, красота и превъплъщения. Това е стихотворението «Маска». Маската от древни времена се използва в ритуалите, като служи за преобразяване в друго същество. В Европа маските се споменават най-рано във връзка с празненствата, посветени на Бог Диониси, Богът на възраждащата се и умираща природа, на плодородието, лозарството, виното, на веселието, а по-късно се използват и в античния театър. Разцветът на маскарадите пък, на многобройните балове и на улиците, настава през Ренесанса. Маската там се използва за прикритие на самоличността и най-неочаквано за съвременния човек днес за снемане на забраните. Стихотворението «Маска» е създадено в 1907 година във Франция, оказано в края на текста «Нанси» 1907. Град, в който се пазят постройки от Ренесанс, а ефектният централен площад за мнозина един от най-красивите в Европа. Посочването на града насочва към специфичната за текста атмосфера. В стихозбирката под юрсенките на облаците стихотворението е поместено в цикъла Прозрения. Посветено е на литературния критик Владимир Василев, основател на списание Златорок, където от 1920 до 1944 година публикува критически материали за най-видните ни писатели, сред които и за Пею Яворов. Виждате Владимир Василев на снимката. Заглавието внушава двойствената същност на съществуването. Привидното и скритото – Пространството е градът, а времето неделно, празнично и карнавално. За да се ориентираме в текста, който не е лесен за тълкуване, ще проследим първо композицията. Стихотворението е изградено от 4 строфи по 10 стиха. Първата строфа въвежда в празника. Сред пришеството от маскирани хора се откроява лирическият аз, който е самотен, различен, погълнат от търсене на смисъл на съществуването търсене на отговорите на свръхземните въпроси. Във втората строфа лирическият аз е увлечен от маскирана вакханка, която го провокира, а после се потапя в множеството, отдало се на веселие. Какво означава думата вакханка? Необходимо е да знаем, за да осмислим символичната й роля. Това е маскирана жена, свързана с култа към бог Дионис. Бак или бакхус на латински древен рим когато са се чествали в ханалиите, нощни празници, в които жените участвали в шумни першества. В трета строфа, лирическият говорител тръгва след вакханката, която носи маската на живота, следва я и се изповядва. В четвърта строфа, лирическият аз продължава да преследва копнежа си за ласка, за истина, но той е неосъществим. Животът се оказва безкрайно театрално представление с отворен финал, в който човекът се лута, без да стигне до щастието. В края присъства риторичното възклицание, що значи тази маска. Обърнете внимание, че завършва с удивителен и поставя под въпрос всички прозрения на лирическия говорител. Но освен това, показва, че жажата за истината е толкова силна, колкото самият живот. Основните теми и мотиви в творбата са свързани с търсенето на смисъл на съществуването, който е непостижим. Те са представени по два различни начина. Чрез лирически аз, който загърбва радостите на живота, търси истината, изпитва съмнения. И чрез вакханката, която е представителна за греховността и изкушението, за удоволствието от съществуването, но и за фалша, лицемерието в измамното веселие. За да иллюстрирам нейното отношение, съм избрала една картина на Алекс Левин, на която виждаме маска, характерна за баловете в Венеция, при които хората се потапят в света на загадъчното. Могат да бъдат различни, свободни са от ограничения, но са измамни, неистински. Лирическият говорител в текста носи всички черти на модерния човек различен е от тълпата, страдащ, изгубен в света на другите. Търси отговорите на свръхземните въпроси. Той е раздвоен човек и на разума, но и на чувствата. Страстният зов и смехът на ваханката го привличат. Обърнете внимание, че е автентичен. По времето на карнавала, когато всички ползват маски, за да скрият истината за себе си, той сам сваля маската си и се изповядва. В ханката е другия централен образ. Той е изграден чрез сетивни детайли. Косите й са като поток от злато. Парфюмът й е странен, опойващ. Снагата разкършена смехът звънък. А лозовия лис, който носи, се свързва с идеята за кипящия живот. Но тъй като е изкуствен с измамата. Тя е маската на живота, но зад нея героят вижда смъртта. Затова героинята също е двойствена. Образите на града и тълпата са типични за символизма. А маската е символ на провокативното, скритото, фалшивото. Това бяха едни от възможните интерпретации на текстовете, които дават възможност за много други тълкования. Във връзка с двете стихотворения съм ви подготвила и две тестови задачи. Първата е какво е почертаното изразно средство в откъса от маска? Лозов лист. метафора, сравнение, градация или символ. Правилният отговор е символ. Г. Лозовият лис се свързва с същеното растение лозата. Неговия продукт виното е питие за боговете, а образът на жената като лоза се открива и в луклора. Ако си спомняте, под влияние на фолклора в поемата Ралица, героинята беше представена като вита кършена лоза. В маска лозовия лист има друг смисъл. Както казахме, той е изкуствен и затова е символ на неистинското и измамното. И така, ето втората задача. Свитъка за свободните отговори посочете с цитати от текста два примера – с по два стиха, които подкрепят твърдението, че в цитирания отказ е представено страданието на героите. Обърнете внимание на условието. Два примера с по два стиха. Двата отговора са: мъчително глава се към глава навежда, те няма да се чуят, искат и не могат. Това е. Първият пример. Вторият. Напрегнато ръце се към ръце протягат. И пак се не докосват. И искат, и не могат. Припомням, че два стиха са два реда. Трябва да посочите точно толкова, колкото се изисква в условието. Преминаваме към третия момент от днешния урок. Припомняне на правила, свързани с правописната норма писането на ИИ и кратко. Многократно употребихме думата двойственост. Как трябва да я напишем и можем ли да направим проверка, ще разберем след малко. Звукът, отбелязан с буквата И кратко, се използва в комбинации с гласни звукове. I, ЕЙ и E. Можете да видите примерите. Сай, si, майка, сей, грейка, си, si, хербария. Съществителните имена с завършеци и, и ия, и джия образуват множествено число с завършек и и. Ето примерите. Жреби единствено число. Жреби и множествено. Колизия единствено. Колизии множествено. Боеджи единствено. Боеджи множествено. Запомнете, в множествено число винаги е и и. И кратко, не може да бъде окончание за множествено число. Вижте и другите примери. Герои, множествено число, герои, порой, порой. Бродерия, бродерии, линия, линии, завой, завоите. Много често грешката се допуска, когато съществителното е члено както в случая. Завоите. Но нека това не ви обърква. След като е в множествено число, тук пишем и... Можем ли да проверим обаче как се пише и или и кратко в средата на думата? Ето едно практическо правило, което често работи. Разделете думата на срички. Пишете и, ако в сричката няма друг гласен звук. Пример. Не, ин. Няма друг гласен звук. Пишете обаче и кратко, ако в сричката има друг гласен звук. Пример. Стройност. Ето го от другия гласен звук. Ней, ни. Виждаме, че имаме е, друг гласен звук. И вече се пише си кратко. Да направим проверка из думата, за която говорихме двойствено. Как се пише? Двой, друг гласен звук и кратко ствен. Обърнете внимание на това, че в тази дума няма и на. Нали, една особена дума, как се пише. Пишете и", и при наставка ичен. Примерът е строфичен. Виждате, наставката ичен. Трябва да изпишем и. А сега да проверим какво сме научили с няколко задачи, свързани с правопис. Първата задача е от Държавния здравостен изпит от 2018 година и тя гласи в кой ред не е допусната правописна грешка. А. Спрени, мятана, стреляли. Б. Улеснение, осъзнавам, коловози. В. Тайнствен, футьойли, фуае. Г. Издържлив, задлъжнял, сълзлив. В поточка В откриваме думи, свързани с правилото, което разгледахме току-що. Внимателно огледайте думите. Правописните грешки са различни. Не са свързани само си. Кратко. Верният отговор е А. Спрени, на стреляли. Грешките в другите подточки са. Коловози. Направете проверка. Следи от колела означава колела тайнствен, трябва да се изпише с и кратко, правим отново проверката, тайн, имаме и друг гласен звук, а значи и кратко, а в подточка г грешката е в думата издържлив. Пишем издържан, но издържлив. А, препомнете си правилото, пишем р, когато имаме повече от една съгласна, както е и в случая. Втората и последна задача е в кое от изреченията не е допусната първописна грешка. А. Има легенда, че родината на кайсиите е Армения, а в Европа са внесени от Александър Македонски след един от походите му. Б. Изучаването на стадиите на развитие на животните е довело до появата на много различни системи на класификация. В. Новият овощен разсадник предлага голямо разнообразие, висококачествен, посадъчен материал. Иг. Теорията на Жан Пиаже за развитие на познанието се опитва да обясни как детето се адаптира към света. Огледайте внимателно примерите. Верният отговор е Б. Фа, грешката е в думата кайсиите. Имаме множествено число. Тук трябва да изпишем и независимо, че думата е членувана. Затова е кайсии. В Б, стадиите е написано правилно в множествено число. В В, грешката е в посадъчен, пише се, посадъчен. А в Г. В обясни пише се обясни. сни. От ясен. Скъпи ученици, с това завърши нашият урок. Надявам се да е бил ползотворен. Да ви е провокирал да търсите собствена интерпретация на разгледаните стихотворения. А ако са възникнали въпроси или имате необходимост от някакви оточнения, се обръщайте само към надежни източници. Това са официалният правописен речник на български език. Езикови справки по телефон или на техния имейл. И разбира се, към своите учители. Бъдете здрави и до нови срещи!